По време на изложението Bata Agro 2024, което се проведе в Стара Загора, Titan Machinery България показа новата самоходна косачка Magdon M1170 NT, която впечатли зърнопроизводителите със своята адаптивност към различни терени и решения за по-качествено прибиране на зърното. Този модел е напълно хомологизиран за европейския пазар, като отговаря на регулаторните изисквания за транспортна ширина от 3,5 метра. Основната идея и основната концепция на тази косачка е да може да разшири жътвения прозорец, тъй като основните култури, които се гледат на българския пазар, в крайна сметка има леко презастъпване при тях и това е решението, което Magdon като производител дава на своите клиенти с цел да може да разшири този жътвен прозорец и да даде спокойствие на нашите клиенти, че всъщност финалният етап от целогодишния им труд ще бъде изпълнен по най-добрия начин, съответно с минимални загуби и с най-качествената продукция, която могат да добият. Един от основните проблеми при прибирането на зърнената реколта е процеса в проследяване на влажността на зърното в финалния етап. Ако не се ожене в подходящото време, може да доведе до загуби и понижено качество. Самоходните косачки Magdon косят зърнените култури и те остават на полето за кратък период, през който изсъхват равномерно. Това осигурява отлично качество на зърното за прибирането му, олекотява работата на комбайна и най-вече дава спокойствие на земеделските производители, че няма да закъснеят с прибирането на реколтата. Минавайки косачката преди комбайна, примерно около 2 седмици период преди ефективната жътва, дава възможност за хомогенно изсушаване на продукцията. По този начин се намаляват стресовите натоварвания, които са върху комбайна след това, намаляват се разхода за гориво, реколтата се прибира с по-големи количества, съответно минимизират се загубите до минимум, тъй като няма влияние върху продукцията. Благодарение на това, че се постига намаляване на влажността на реколтата при прибиране, се намалява и необходимостта от допълнителни обработки и сушене на зърното. Също така спомагат за намаляване на развитието на плевели и значително ограничават вредата от гризачи и преджътвено развитие на болести по растенията, които трябва да бъдат третирани с препарати. Периода на избиване на такъв тип инвестиция винаги е различен, но спокойно можем да кажем, че между 2 и 3 години, който е абсолютно оптимален период като възвръщаемост на инвестиция в един такъв тип техника, е абсолютно лесно допустимо, тъй като процента на намаляване на загубите от прибирането на продукцията се увеличава в пъти. Самоходните косачки Magdon вече са широко използвани през океана и други западни страни, където зърнопроизводителите отдавна са оценили ефективността на тази технология. Със своята способност да оптимизират процеса на прибиране, самоходните косачки Magdon са ключов инструмент в модерното земеделие, предоставяйки иновативни решения за повишаване на добивите и качеството на продукцията. Наблюдава се тенденциозно повишаване на търсенето на такъв тип машини и в Източна Европа, заради бързо променящите се климатични условия и рязкото съкращаване на времевия диапазон за прибиране на реколтата. В България с подкрепата на Titan Machinery тези технологии стават все по-достъпни, отваряйки нови възможности за професионалистите в зърнопроизводството.